Преди почти 100 години от въглищна мина в Ланкашир, Англия, е изваден фосилизиран череп на риба. Нито миньорите, нито палеонтолозите, които първоначално са изследвали находката, не са осъзнавали истинската стойност на откритието. Готови ли сте сега да разберем колко стар всъщност е най-старият мозък на планетата? Сега компютърната томография разкрива останки от мозък, несравним с този на нито едно друго гръбначно животно на подобна възраст, предоставяйки данни за състоянието на мозъчната система през времето на средния карбон и преобръщайки предишните идеи за еволюцията на мозъчната архитектура. След 100 годишно пренебрегване, мозъкът на въпросната риба кокоцефал е описан в нова статия от екип, ръководен от докторанта от Мичиганския университет Родриго Фигероа. Рибата принадлежи към класа на лъчеперките, които са висши риби с покрито с костни люспи тяло, чийто гръбначен стълб е съставен главно от костно вещество. Този клас включва половината от живите видове гръбначни животни на планетата, а това е разнообразна група, състояща се от около 30 000 различни вида. Сред живите примери за лъчеперките са рибата меч и пастървата. Меките тъкани рядко се фосилизират добре. В случая с този кокоцефал, мозъкът и черепните нерви са оцелели, защото нищо не е смачкал черепа и плътните минерали са заменили тъканите бързо, въпреки че по-голямата част от задния мозък е била загубена. Без тази запазеност, въпросният фосил не би направил кой знае какъв интерес. Поредната древна риба, дълга между 15 до 20 см, която вероятно се е хранила с ръкообразния. Тъй като това е единственият известен пример за този вид, изследователите използват неинвазивна компютърна томография, същата технология, която се използва за медицински изображения на хора, за да надникнат във вътрешността на черепа, без да повредят в каменелостта. Вместо празно пространство или произволен минерален растеж в черепната кухина, екипът открива симетрична структура с бъбнатини, като тези в живия мозък и нишки, наподобяващи черепни нерви с дължина около 2,5 см. Мозъкът на кокоцефала се е формирал чрез издуване около кухина и изгъване навътре, подобно на тези на днешните бозайници, птици и влечуги. От друга страна, съвременните лъчеперки, които са най-близките оцелили роднини на тази риба, имат мозъци, които се сгъват навън. Откритието означава, че мозъкът на рибите трябва да е претърпял радикална промяна в някакъв момент, въпреки че не знаем кога и защо. Преди да продължа, искам да ви споделя, че за 100 абонати съм ви подготвил специално видео на тема 10 тайни на Земята, което ще видите съвсем скоро. А сега, нека продължаваме. Черепните нерви изчезват след като излязат от черепа, което предполага, че имало нещо различно в химията вътре в мозъчния корпус, което е позволило тяхното запазване, както и това на самия мозък. Палеонтолозите определят формата на мозъка на изчезналите видове по вътрешната страна на черепите им. Но формата на мозъка на кокоцефалът и вътрешната повърхност на мозъчната му обвивка не съвпадат, което предполага, че да се съди за мозъка по този начин е било подвеждащо. В момента на екраните си виждате фосилизираният череп на кокоцефала. Рибата е обърната надясно, като челюстите се виждат в долната дясна част на фосила. Очната кухина е кръглата, неравна част, която се вижда над челюстите. Въпреки представата, че гръбначните животни притежават по-големи и по-съвършени мозъци от безгръбначните видове, повечето от наистина древните оцелели образци на мозъци идват от древните безгръбначни животни. Преди това откритие най-старият добре запазен мозък произхождаше от мечопашато на възраст около 310 милиона години. Дори имаше и намеци за мозъчен материал, който е с близо 200 милиона години по-стар. Естествено, с шеговит аспект, намекът остава неверен. Единственият близък прецедент за това откритие е от фосил на 300 милиона години на роднина на акулите. Фигеро очаква, че с все по-лесно достъпните компютърни томографии, все повече изкопаеми мозъци ще бъдат откривани по този начин.
Това откритие със сигурност дава допълнителен стимул на учените да опитат. Сега искам да ви поздравя, ако сте стигнали до края на видеото и да ви разкрия най-накрая на каква възраст е мозъкът на кокоцефала. Мозъкът на тази уникална риба е на възраст от 319 милиона години. Това беше видеото, приятели. Надявам се да ви е било интересно и благодаря за гледането. Ще се видим следващият път, а до тогава довиждане.